една добра вест. Добра вест, общо дето означава, че някой ни ще остава нещо добро. И така тази сърцевина на смисъла на християнството се е загубила, точно понеже се обръща много голямо внимание на тези периферни неща, нали, на християнството, като култура, философия, традиции и така нататък. И да разбереме всичко това, първо трябва да погледнем себе си и да разбереме всеки един от нас, аз като човек, ние като човечество, къде се намираме, ако има Бог, кой е Той, това означава, че Той се казва и така нататък. Ако има грях, и има Бог, също какво представлява този грях, защото греха за повечето от нас са някакви много готини неща, нали, приятни, които просто един голям командир е забранил и ако си доставяме удоволствие, той рано или късно ще ни накаже. Тоест, даже не е много ясно защо пък точно иска да не лиши от тези удоволствия, да ни накара да живеем без тях. Общо взето всеки един от нас се ражда с това, което църквата нарича първородния грях, тъй като всички ние произхождаме от Адам и Ева, които са направили този първи грях, наследяваме един голям проблем. И този голям проблем е, че се раждаме отделени от Бога и се раждаме с определени повреди в нашата човешка природа. Тези определени повреди са, че ние нямаме тази връзка, екзистенциална, жива връзка с Бог, да живеем в Неговото приятелство. И нямаме, ако следваме само природата си, търсики Бога, не може да стигнем до Неговото откриване.